Ще ви дам време да се потопите. Отново предупреждавам, нямаме никакви претенции за научна достоверност, драги слушатели. В ушите ви е легендарния Flying Lotus. Бийте си го намерите сами, аз няма да ви помогна с това сега. Добър вечер, драги слушатели! Позволете ми да ви потопя в дълбокия филм. Трилиони мултивселени преди големия взрив в едно от многото измерения на материята, изградена от сгъстена енергия. Преди планети и звезди имало една мислена линия за вселената. Тя била микроскопична прашинчица, пред която и най-дребните частици изглеждали изполински, но вселената не би се изразила словесно за тази прашинка, която ние наричаме вечност. Ако не става ясно, големи хора сте, дигайте горе ръцете. Ако ще питате нещо, лекцията ще трае още минута. Защото честно казано не мога много да се туткам. Сеща уния китайските топчета на кордич, където тракът на баща ти в офиса пускаш едното, то удра три по средата, оттам последното изхвърчи и се връща с достатъчна сила, за да предизвика същата реакция. Викат му Нютонова люлка, копеле. От нея впрочем може би излязло перфектно перпетно мобиле, но топчетата са с различни маси и се губят задвижващите вибрации. Баси, как ти го обясни? Но най-логично е механизма да е тоя. Какво да ти кажа, нашата вечност работи така, напред-назад, и има огромна вероятност, щом стигне до единия си край, да започне наобратно. Скива и твигира си им тоя път, плаше хората с времетръса на Вонегът, но в този процес на огромно преместване и обмен на енергия ти си просто смешна фасетка и най-дребният фрагмент, така че не се филмирай мега притеснен, подобен хиперкатаклизъм с тебе нема доживеем. До тогава ще си изчезнали слънцето и месеца, планетата и няколко милиона човечества, а може би ще станем пътешественици из универсума. В момента сте на борда на центрофуга, кораба на рап професора, задвижвани петия елемент и понякога бърбан. Екипажа въдълбае само в материята, която е тъмна. Звездни рейнджери по пътя към неизследвана галактика. Дай им да дръпнат и няма да се върнат. Мечтите са постоянен глад и знам за тях. Имаме цялото време на света, на нашия макар и малък свят. Ха! Това е за Мичио Како, за Стивън Хокинг, Карл Сейгън, великолепния Flying Lotus. Ай, за моят човек Киро инженера. И за моят човек брат Че, който ми каза какво е Нютонова люлка, брат. Всички МС-те, които се кефят в момента, оставам ви да разцепите. Аз съм Жучезар Живков, щатния рапър на предаването Центрофуга и по-точно рубриката Петия елемент. Идем от Борово Путко, ще донесем шишарка. Хвала на всички хора, които слушат тази вечер. Смятаме да се вкараме в още по-яки неща. Останете с нас, бейбита.
Радо, къде си, миличка? В смисъл, къде си? На 3-4 пъта, братле, тук до парчето, къде го бех починал и бех се стъпи и си го завърших сам. Екстра, брат, значи за парчето ти на здраве, току-що всичката информация, която мога да използвам МВР, ще бъде използвана срещу тебе, защото си в ефир, копеле. И затова съм виновен само аз. Кажи още нещо за парчето. В ефир си, брат, в радиото сме, звънна ми телефона, имаме правило тук, влизаш директно в ефир, така че мога да поздравиш, братле, екипа на Центрофуга директно. Това е за екипа Центрофуга от Тинко, бате, едно големо здраве. Еволата, момче, еволата. Еволата, брат, да. Продължавайте да серете на най-яките места. Аре Радецки. Аре Радецки.